Обекти като този ни убеждават, че има смисъл от този филм. Освен, че да се знае, че какво е правено, а и хората да гледайки този филм, да преосмислят, всеки един да преосмисли простъпките си и дали не трябва да се замисли как и по какъв начин трябва да живее живота си, какво трябва и какво не би трябвало да прави. Във всяко нещо, къде са границите на допустимото и недопустимото. И ако успее да се получи от грешките си, все пак е добре, но ако не успее, толкова по-зле за него, защото този човек е изгубен от морална гледна точка. И там заснимаме един, който може да го приближим, който в момента си краде. Чупа си бетона, копай си там нещо. Мисля, че го виждаме добре. Виждате как замахва с чука. Ето и така стават работите. Така ще чупи бетона. Сега се изправи. Трябва да внимаваме да не чуи, защото ще избяга. Съвсем обезпокояван. Той руши и взема желязото. Ясно се различава от растителността, тъй като е с червено яки. Само сега се скри. Ето го отново. Появи се. Тръгна надолу. Ето вижда се как бетона, пред мен, е направо натрубен, все че е смлян с някаква машина. Няколко камари имат така. Ето там има още една и за цялата работа, за да може да се извади желязото. Ето за това става въпрос. Ето го. Ето така го изчукват. Така си го, ето. Раздробяват го, за да могат да вземат ето това. Вижте, което е ценно, бетона го правят на такива дребни парчета, за да се вземе армировката, да се продаде във вид на желязо на вторични суровини. И да има полза от всичко това, което е правено, а не да стои като някакъв паметник, грозен, отвращаващ паметник, който ни показва едно нихилистично отношение. Това е недопустимото в случая. Защото страната, освен материална, този въпрос, освен материална, има и морална страна. Защото така се възпитава менталитет, морал в един народ. Или да пази и да цени, или да разрушава и да граби. По-лесно е да разграждаш и да рушиш, отколкото да градиш. Но пътя на разрухата никак не е приятен. И след години ще го разберем. И сега в условията на финансова криза виждаме как безработицата ескалира. Но това не е случайно. Всичко е плод на системни грешки, довели до една такава разруха. Дори ние не подозирахме какъв е огромен мащаба на строителството, което е било тук. Сега така отляво надясно ще обходим, докъдето има възможност. Но обекта наистина е с колосални размери. Тук става въпрос за милиони. Милиони и то много малко милиони евро, които са били вложени. И това всичко е разграбено до основи. Ето. Почваме от тук така. Виждате навсякъде руини. Докъдето ни погледа стига, се виждат остатъци от сгради. Но до основи всичко е изграбено. Ето. Много виждаме последиците от нестопанисването на обекта. А иначе е едно прекрасно място, непосредствено до главния път за София, за столицата на България, което има изградена инфраструктура, виждате, всичко е асфалтирано, но вместо да се използва или да се смени предназначението на сградата за нещо друго, или да се продаде, да стане частна собственост, тя е оставена да бъде разграбена, а сега се строят такива сгради, което просто е недопустимо.
Значи, от една страна искаме европари да строим, а от друга позволяваме такова разхищение, такава безстопанственост, която е трябвала през тези 20 години. Надяваме се вече нещата наистина да се подобрят и да станат други и тази безстопанственост да приключи, за да няма повече такива гледки като тази. Ето. Може да погледнете за какво точно говоря. Това, което виждаме, уважаеми зрители, прилича на след военно положение. Като че ли имало война и това е останало след бомбардировки. А просто е недопустимо и повече не бива да се случва. Точно затова реших да направя този филм, за да покажа на хората, а и тези, които са го правили, да изпитват срам.